нещо, което направихме за бизнеса. Това е ниските данъци и такси, които поддържахме вече 11-та година, тъй като нито данъците, нито таксите са увеличени в община Стара Загора през последните години. Ние поддържаме една добра финансова политика, която е буквално да харчим толкова, колкото имаме и съответно да не натоварваме гражданите и бизнеса с по-високи отговорности. Въпреки това, изградихме индустриална зона Загоре, която е много важен стълб в това да се развива общината в правилната посока. Защото вече, дори днес говорих с директора на зоната, останаха ни само 3 свободни терена на практика, които не сме продали. Всички останали са продадени и съответно върху тях ще се развие бизнес, ще бъдат създадени работни места –